Аз съм кметът на община Белене и ви призовавам да гласувате с да на 27 януари. България е пред катастрофа, а регионът ни е обречен на упадък. Белене означава икономическо развитие за страната, Белене означава ниска цена на тока, над 60 000 работни места и милиарди инвестиции. Белене е надежда. Гласувай с да на референдума на 27 януари. Купуването и продаването на гласове е престъпление.